Здравейте, уважаеми зрители! Знаете, в телевизията годините не се отброяват спрямо месеците, а спрямо телевизионните сезони, които настъпват всяка есен. Започва първият епизод от втория сезон на предаването «Питай БНТ». Новия ден и час на излъчване е с възможности за още повече зрители и въпроси, които чакат да бъдат зададени. Темите са тези, които пряко засягат чисто човешкото ни битуване. Сметките за тока, парното, водата. Стоим по-далеч от политиката, но обръщаме внимание на съществено важни теми, свързани с здравеопазването, образованието, инфраструктурата и какво ли още не. Наживо сме, така че още сега задавайте вашите въпроси на мейла на предаването питай@bnt.bg, както и във Facebook страницата ни Питай БНТ. Последвайте ни, коментирайте, питайте, защото няма как да получите отговор на въпрос, който не сте задали. Благодаря ви за активността. Започваме. Задава ли се нова водна криза и това ще доведе ли до скок в цените на водата? Авокадо, чия и кокосово мляко или пиле фрикасе и реване в училищните столове и детски градини? С какво ще се хранят децата тази учебна година? Електромобилите – хит по света, а у нас? Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, както и на страницата на Питай БНТ във Facebook. София доста валя това лято, нещо, което не може да се каже за районите по Черноморието. Така, тези дни се заговори за опасност от нова водна криза в страната, този път в Източна България. Хората се питат, ще има ли вода, след като полезният обем в язовирите Камчия, Жребчево и Копринка е двойно по-нисък в сравнение с миналата година. Тези язовири са основният източник на питейна вода за Варна, Бургас, Сливен, Нова Загора и Казанлък. И стане ли дума за недостиг на нещо, веднага става дума и за покачването на цената му. Затова са обясними десетките въпроси, които получихме по почта. Ще има ли увеличение на сметките за вода след тази новина? Днес в Питай БНТ по темата ще говори инженер Добромир Симичиев, експерт в областта на водоснабдяването и бивш заместник-министър на регионалното развитие и благоустройството. Здравейте, господин Симичиев. Здравейте. И друг път е имало такива години с много жега и малко валежи, но не е имало такава угроза за нов воден режим. Защо пак стана така? Важно е да кажем, че повечето от язовирите и тези, които споменахте, са така наречените многогодишни изравнители. Тоест, те събират в себе си водата не само от един сезон, но от повече сезони. Проблем може да се яви, когато има не една единствена година с суша, с засушаване, а поредица от няколко години. Тогава вероятностите това да се случи са доста ниски, но пък проблема е по-сериозен. И нещо подобно наблюдаваме сега. Тоест, може годината да не се е различавала драстично от останалите години, но когато две или три години се натрупат една до друга с по-ниски стойности на валежите, тогава се вижда изпразването на тези язовири. Ще припомня само 94-95-та кризата в София стана след една изключително рядка поредица от три поредни сухи години. Не изключително сухи, но поредицата от три поредни искате да кажете, беше че само изключителна. Сушата е виновна за безводието в Източна България. Не. Не искам да кажа това, но сушата има голямо значение. А кое друго носи вина? Аз първо да кажа, че това, че нивата в тези язовири са паднали, ситуацията не е критична. Да, не е критично. И има голяма разлика с Перник. Може би ще правим аналогии, тъй като това е най-прясната рана в това отношение. Не е, разбира се, само сушата. Да не забравяме, че нашите ВИК дружества отчитат сравнително високи загуби. Те се борят с тях, регулатора ги натискат, техните собственици ги натискат, но това е проблем. Също има незаконна консумация, така наречените кражби на вода, за които операторите правят каквото е необходимо, но не винаги успяват. Така че ние също даваме своя принос в това
да има една консумация, която иначе би могла да бъде спестена? Започвам с зрителските въпроси, защото са толкова много общо взето. Чули се за този проблем и хората започнаха да задават и въпросите си. Филип Ковачевиш, наш редовен зрител, благодаря ви за активността на всички, които ни пишете. Ето какво пита господин Ковачевич. Успех на новия сезон на предаването. Въпросът ми е по първата тема. Има ли възможни решения, които трябва да се направят, за да не се допускат водни кризи в страната? Винаги има възможни решения и в общия случай има технически решения. Въпросът е за колко време могат да се реализират те и колко могат да струват. Ще дам един пример, за да бъдем по-конкретни, тъй като всеки случай има отделно решение. Специално за случая с Камчия и с Варна, Камчия водоснабдява два ВИК оператора, ВИК Бургас и ВИК Варна. Камчия е строена изначално за да се водоснабдява Варна, макар и в момента да се експлоатира от ВИК Бургас. Понеже там проблема е забелязан и вече има някакви набелязани мерки, Варна има и алтернативни източници. Един от тези алтернативни източници е едни карстови извори до град Девня. И вече, докато говорим, тази стъпка е направена. Тоест, водните количества, които Варна получава от язовир Камчия, са почти два пъти по-малки в сравнение с тези миналата година и увеличен дебита от Девня. Това няма да се отрази на цената на водата, бързам да кажа. Ще имаме вероятно такива въпроси. Няма директно да се отрази, макар и някои от мерките, техническите решения да не е така. За някои ще има отражение. Например, има още една алтернатива за Варна. Това го казвам по-скоро за успокоение на хората, че ако се стигне до там, има какво да се направи. Все още ситуацията не е критично драматична, но трябва да се вземат мерки. Една от втората алтернатива за град Варна е язовир Цонево. Язовир Цонево също има дори изградена инфраструктура, трябва да се... Обаче дебита наистина е много намален. Днес говорих с колегите от Варна, даже имаме репортаж от там. Нека да видим, колеги, репортажа, който пристигна от Варна и ще продължим да си говорим в студиото. Към момента в язовир Камчия има малко над 60 милиона кубически метра вода, която е достатъчна само за година напред, казаха от водоснабдителното дружество в Бургас. Намалението БМ се дължи предимно на липсата на валежи през последните две години. За сега опасност от безводие по Южното Черноморие обаче няма. Има такъв вариант Бургас и Варна да минат на частичен воден режим, но чакаме есента и зимата. Очаква се другите два язовира, Порой и Ахелой, да бъдат ремонтирани и да обслужват Бургаска област. За да стане това, държавата трябва да отпусне допълнителни 60 милиона лева. Ще обърнем главно внимание на Несебър, Слънчебрак и Влас, тъй като знаете, че всяко лято там пристигат хиляди туристи от България и чужбина. Според заявените количества през август, Варна ще получи от язовир Камчия над 3 милиона кубика вода, а Бургас 5 милиона. За да има достатъчно вода за Южното Черноморие, водоподаването към Варна трябва да се ограничи, смята министър Емил Димитров. За тази цел обаче трябва да се включи язовир Цонево, който за сега се използва за промишлени нужди и напояване на земеделски земи. Наличният обем на язовир Цонево е близо 125 милиона кубика вода при общ обем от 330 милиона. Според официалните данни, най-големият язовир във Варненска област е пълен едва на 38%. Водата постоянно се понижава към днешна дата, защото няма валежи. От напоителни системи твърдят, че в случай на водна криза имат техническа готовност веднага да подадат нужното количество вода до помпена станция на ВИК Варна за захранването на града. За да се използва обаче водата за питейно-битови нужди, е необходимо да се изгради пречиствателна станция. От тук нататък обаче решава МОСВ какво количество вода за питейни нужди трябва да дадем. При изграждането на пречиствателна станция язовир Цонево със сегашните запаси може да захранва Варна за близо две години. За да не се стигне до воден режим, надеждата на всички е да има повече дъждове през есента и сняг през зимата. А пък някои наши зрители имат и други съмнения. Позволете ми да продължа с зрителските въпроси. Въпрос на Харитон Славеев. Имам съмнение, че съседът ми си е отбил частна тръба от водопровода за нова къща, която строи преди две години и сметката за вода рязко нарасна от тогава. Как мога да проверя дали случайно не е пораснало водопроводче? Ей така, случайно.
Случват се такива неща, продължава да случват, особено в селските райони. Вероятно господина говори за някаква вилна зона или за, за някъде, където става дума за ниско застрояване. Не виждам откъде. Работа е на ВИК оператора. Нека да сигнализира на ВИК оператора. Обикновено те имат специализирани екипи, така наречените незаконни връзки, които им звучи по друг начин, но се има преди технически връзки. Които общо взето гледат само това. В техните прерогативи е да напомня на всички, че кражбата на вода е криминализирано деяние. И когато се хване подобен нарушител, това не е административно, е криминално нарушение. Криминално деяние. Да се знае. Малин Калчев, в квартала ми има тече, редовно го ремонтират, но продължава да тече. Много ме дразни това. Бих ли могъл да го ремонтирам сам? Има ли как? Не. Няма как. Сигурен съм, че господин го казва от абсолютно добро желание, защото да. Се ядосва, нали, вероятно, на това, което вижда. Вероятно има своите основания, но няма как, тъй като това е публична собственост. Държавна собственост. Или общинска, най-вероятно общинска. И единствено ВИК операторите имат право да се грижат за нея. Добре. Петко Християнов пита. Наемател съм на заведение на плажа в Приморско. Тази година постоянно намаляваше налягането по тръбата и нямахме вода, а сметката беше същата като за миналата година. Без проблемите обаче. Сезона свърши, ама се питам все още на какво се дължи това. Това е случай на, как да кажа, нарушена услуга. Значи господина е получавал вода с по-ниско налягане. За съжаление, това не означава, че сметката ще е по-малко, дори може да се окаже обратно. Защото когато налягането е по-ниско, хората инстинктивно отварят крановете до край и може да използват дори и повече вода. Той е неудовлетворен, тъй като налягането не е достатъчно, но водата минава през водомера и го върти. И в крайна сметка колко оператора... Колко несправедливо. Така е. Даже аз ще ви кажа още една несправедливост. Когато време но това са някакви неща, които могат да бъдат избегнати. Когато стане авария, водопроводите се изпразват. Когато се напълнят в последствие, въздуха, който се е напълнил в мрежата, трябва да бъде изгонен от някъде. Много често той излиза въртейки водомерите и хората се чувстват изключително ощетени, но пък операторите отиват, отчитат водомера, и... той показва някакъв отчет и те са длъжни да го запишат. Да, и да го, хората да го платят. Имаме един видео въпрос в тази връзка, нека да го видим. Той идва от Румяна Ангелова. Здравейте! В тази ситуация сега ще се повиши ли цената на водата? Не разбрах в коя ситуация точно, но може би е важно да кажем следното нещо. Цените на ВИК услугите се определят от Държавна комисия за енергийно и водно регулиране. Цените на услугите, заедно с всички дейности на операторите, се планират за 5 годишни периоди. И те са ясни предварително колко ще бъдат, стига операторите да изпълняват, разбира се, своите ангажименти. Така че дамата, в зависимост от това от кой район е, може да влезе в сайта или на КЕВРа, или на съответното дружество и да провери какви са предложенията за одобрените цени. Цените могат да се променят извънредно при извънредни обстоятелства. Законът позволява подобно нещо и ако ми позволите един пример, искам да дам. Ако нещата в Камчия, ако няма валежи есента или зимата и се наложи прехвърляне на водни маси от Цонево към Камчия, ще има най-вероятно увеличение на цената за Варна, макар и не драматично, тъй като в момента Варна купува водата от Камчия на 3,6 стотинки на кубически метър, а от Цонево, заедно с препомпването, ще бъде около 40. Тоест ще има една разлика от около 35 стотинки. Вероятно, тя няма да бъде изцяло прехвърлена. Това пак ще струва пари, защото водопреносната мрежа за това прехвърляне струва пари и то много милиони. Те са включени в тази мрежа съществува. А тя е изградена. И поддръжката на тази мрежа е включена в тази по-висока цена. Вероятно, не цялата част ще бъде прехвърлена към потребителите, но основната част ще бъде. Но тук, нали, потребителите трябва да си зададат въпроса дали искат да плащат, да кажем, не знам колко е водата във Варна, примерно лев и 80, и това да остане така и да нямат вода, или за момент да плащат, да кажем, 2,10, но да имат вода за ограничен период. Капка Иванова от Перник. Важно е, че жената от Перник, миличките хора, какво е страха те. Хора, ужасно е това с режима на водата. Ако можете, направете и невъзможното, за да не стигнете до нашето положение. Аз ви питам, откъде да съм сигурна, че след такава огромна криза, водата, която ще пием сега, е чиста?
Няколко думи за Перник, ще отговоря индиректно на дамата. С цялото ми, аз имам доста колеги от Перник и знам те какво и продължават между другото да го преживяват, тъй като в момента се реконструира сериозно мрежата, има планирани и непланирани спирания, т.е. там тази история продължава. Добре, ако но малко напълни, търпение. Да попитам, ако да. Се напълни язовир Студена, сега завали едно хубаво и се напълни язовира. Да. Цялата тази инвестиция за водопроводната мрежа, която беше изградена, няма ли да стои на хаос? Не. Няма да стои, ще ви кажа защо. Категоричен ми отговор не. Първо, в момента се реконструира мрежата вътре в града. Това ще намали загубите и най-вече ще намали авариите. Тоест тези хора трябва малко да стиснат зъби, нали, много си го казваме това, се да стискаме зъби за това, но такава е ситуацията там, за да може инвестициите във ВИК-то са инвестиции на поколения. И обикновено се прави през поколение. Тоест има едно поколение, което изстрадва тази инвестиция, следващото облагодетелствано, но по-следващото отново се налага да прави такива сериозни жертви. Поне децата ви, аз се опасявам, че мили, ние сега... перничани, няма да, сме, да страдат. Точно така, че сега сме поколението, на което се пада честа да направим едни много сериозни водни цикли, така наречени, в Перник е така. Тоест там ще се намали консумацията сериозно, което означава, че те ще бъдат много по малко, много по-нисък риск ще има от това да се случат подобни неща. И това е важно те да го знаят. Освен това, водата е чиста, тъй като те имат пречиствателна станция, която се реконструира. Тоест, дамата може да бъде в това отношение спокойна. Добре, Василев от Несебър, понеже сега говорим все пак за нашото Черноморие. Сега той човека пише, както го написал, така ще ви го прочета. Добре. Са. Стоя COVID, ако и водата ни спрат, какво ще правим? Малките градове също ли сме застрашени от криза? То съвсем ще избягат туристите, ако и на режим на вода ги сложим по хотелите. Моето мнение е, че няма да се стигне до режим на водата в този район. И това, което са предприели колегите и възможностите, които имат и с язовир Цонево, и с карстовите извори, ще бъдат достатъчни, за да се изкара този критичен от гледна точка на валежи период. Като разбира се, нали, няма никаква гаранция. Ако тази суша продължи още 2-3 години, тогава ще бъде доста неприятно. Но все пак, нали, природата е нещо, което неудобно време ни сервира в форс-мажори. Абсолютно. Да. Биляна Параскевова от София. Не ми стана ясно как точно изсичането на горите влияе върху безводието. Обяснете ни го по-простичко, моля. Изсичането на горите. Горите и въобще растителността оказват много голямо значение върху това водните маси, които падат, да се задържат и да се отпускат, да се оттичат постепенно и да се задържа влагата в земята. Когато една планина е гола, водата пада директно, тя отмива се отмива директно, направо се отмива. Предизвиква ерозия и куп други проблеми и се оттича директно. Ако няма язовир някъде, където се задържи тази вода, на практика причинява щети, наводнения, отмива се и изчезва някъде в речния отток. Значи трябва да се контролира изсичането на водите. Бързам, останаха ми само 3 минути и 300 въпроса. Ива Нинова ви пита, а как стоят нещата с минералните извори? Те засегнати ли са? Минералните извори не са засегнати, тъй като обикновено това са много-много дълбоки извори. Понякога от над 1 км. Те са на друг режим. Следят се от МОСВ, колегите от МОСВ под концесия само се управляват. Там е друга история и обикновено не са засегнати. Но не са засегнати. Не. В общия случай. Аделина Маринова. Майка ми вече започна да налива бидони с вода и ги реди отзад в двора. Да се зареждаме ли от сега с вода? Поне за къпане да имаме. Не ми става ясно откъде е дамата. Най-вероятно е от Черноморието, защото сигурно са чули хората. Не, да ви кажа, че въпреки, че нивата са по-ниски, няма опасност за близката, да кажем, 8-10-12 месеца. Министърът, да, вчера в студиото на още един, точно това го каза. Да. Даже каза 9, нали, да, точно така. Значи, едно е превантивните мерки, едно е паниката. Нали? Няма място за паника и наливането на бидони към този момент. Не е необходимо. Моята прогноза е, че жена ще ги използва да си полее градинката след няколко дена. Вероятно. Между другото, тези земеделци, които си поливат, да речем, малините и капините от язовир,
язовир Жребчево. Сега е спряло подаването от този язовир. Как ще си поливат градините и нивите и полята? Не знам как ще ги поливат, но вероятно ще минат на подземни водоисточници. Което също не е много препоръчително, тъй като по принцип трябва да се използва първо повърхностната вода и след това подземната. Но когато става дума за водоснабдяване, за питейни нужди става дума, приоритетът е ясен. Пази се за водоснабдяване. Пази се. Току-що ми казват колегите, дойде въпрос от Дафинка Цветанова. Кажете на вашия гост най-накрая да признаят истината, че частните вецове отклоняват, крадат вода. Държавните и да ги контролира някой, частниците си правят каквото си искат. Кой може да ги следи дали източват повече от нормата, която им е отпусната? Следят се. Вероятно, дамата има своите основания да бъде притеснена, но все пак да кажем нещо. Има като цяло няколко вида езовири. Едница за питейно-битово снабдяване. Там в общия случай вецовете се използват на водоснабдителен режим. Тоест, водата, която минава за пиене, минава през вецовете, но не повече. И те се контролират изключително стриктно. И частните и държавните? Няма разлика. Те са на един режим. Добре. По-скоро е възможно прекалена употреба на вода през вецове, които са за напояване, но трябва да се знае, че тези вецове се контролират. Те получават ежемесечни разрешения от Министерството на околната среда и водите. И ако няма някаква явна злоупотреба, каквато не вярвам да има, не би трябвало да има проблем. Гарантирам за питейните езовири, че това е почти невъзможно да се случи. Поне хубаво завършихме. Да. Много ви благодаря, че бяхте мой първи гост във втория сезон на предаването. Ще ви очаквам отново в студиото. Уважаеми зрители, с новия сезон на предаването Питай БНТ започваме и нова рубрика, която сме нарекли Накратко казано. В нея експерти ще дават ясен отговор на ваши въпроси, които не налагат особено разнищване или кой знае какво обсъждане. Ето, например, Христина Тодорова от София се пита как е по-евтино да плащаме с карта или в брой. Отговаря икономистът Румен Галабинов. Вярно ли е, че плащането в брой излиза по-скъпо, защото нали като плащаме с картата, има такса за банката? И кое последно е по-изгодно за нас като купувачи? Плащането в брой би могло да излезе по-скъпо, тъй като затегляне в брой от банка може да се удържа някаква сума, като комисионно. За внасяне в брой на каса в банка също може да се удържа сума, такса някаква. Така че, когато пък се плаща с карта и няма транзакционни разходи, излиза по-евтино. В повечето от случаите платежните агенти, банки и други небанкови институции мотивират съответно клиентите си да плащат с карти през посттерминали или на автоматични машини, като вече не им удържат такси за транзакцията, а само се плаща такса месечна за поддръжка на сметка към карта, която варира от 50 стотинки до 1,50 лв. Месечно. А примерно за различни видове покупки, в рамките на 30, 50 до 100 лева, няма транзакционни разходи, т.е. когато плащаме с карта, не ни се удържа от сметката никаква такса. Авокадо, чия и кокосово мляко или пиле фрикасе и реване в училищните столове и детски градини. С какво ще се хранят децата тази учебна година? Електромобилите. Хит по света, а у нас... Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, както и на страницата на Питай БНТ във Фейсбук. Кокосово мляко с мюсли или сютляш ще имат за десерт децата в детските градини след обновяването на наредба номер 6 за здравословно хранене. На малчуганите от 3 до 7 години няма да се дават пържени храни и колбаси.
край и сястията от кайма. Детските градини, освен ако там на място не си мелят месото. Наред с таратора ще се предлага вече и испанската доматена супа гаспачо. Остават обаче тестените изделия, но с хубава плънка. Голяма ли е разликата в това какво искат и какво ще се дава на децата, ще попитам професор Веселка Дулева, началник на отдел храни и хранене в Националния център по обществено здраве и анализи. В студиото е и Елена Немцова, директор на детска градина и училище, която ще сподели на практика как се прилага новият рецептурник. Добър вечер, Дан. Добър вечер. Професор Дулева има вече нов рецептурник. Голяма ли е разлика с рецептите в него с тези от стария и как го възприемат децата новите рецепти? Това е рецептурник. Аз съм го донесла, за да го покажа, да се види колко е голям и солиден. Разликата е съществена не толкова в видовете храни. Ще има и таратор, ще има и банички, ще има и мусака, и пълнени чушки. Поне 10 въпроса имаме за мусаката. Традиционни български храни. Разликата обаче е съществена по отношение на отделните съставки, които трябва да бъдат вложени при производство на тези и при кулинарна обработка на тези храни. Вие сама казахте, кайма няма да има, но каймата е продукт на мляно месо. В нея са добавени, може да има и соев протеин, различни добавки, различни еномера. Това, което изискваме по наредба и това, което е включено в рецептурника, е да бъде мляно месо. Тоест месо, смляно и предложено директно на децата в съответното ястие. На място смляно, в училището или детската градина? Не само, вече има създадени стандарти. Ние сме институция, която е експертен орган на Министерство на здравеопазването. Работи много активно и с много от производителите и браншовите организации. Разработили сме редица български държавни стандарти и утвърдени стандарти, които гарантират качеството на продуктите. Има такива за мляко и млечни продукти, за видове месни продукти, като се разрешават и допускат само, примерно, филе и шунка, които са безформовани, без механично отделено месо, т.е. чист продукт с минимално количество добавени за целите на безопасността добавки. Разработили сме съвместно тези стандарти, те са утвърдени и са задължителни за прилагане в детските заведения. А лесно ли е прилагането им, госпожо Немцова? Вие вече 25-30 години се борите с този проблем, мога да кажа, защото децата са много капризни напоследък. Не съм ли права? Прилагането не е никак лесно, просто защото нямаме такава култура все още първо в кулинарията, така да се каже, при подготовката. И другия елемент е формирането на вкус. Не е проста работа. Не можем нито с един рецептурник, нито с една наредба да формираме вкус в децата. Така че това е работа на цялото общество и ако ние сметнем, че зад подобна наредба стои един експертен съвет от специалисти, които са мислили достатъчно така дълго време, е добре да застанем цялото общество зад подобни политики, защото всъщност говорим за здравето на нашите деца. Но много майки ще си кажат, аз нямам пари да купувам на детето биволско сирене, коза сирене, което е много по-скъпо. Мляко без лактоза, което е по-скъпо. Чия, авокадо, това са малко по-скъпи храни. Как да ги убедим? Така е. Не е задължително. Прилагането, както ме попитахте, не е толкова лесно от две гледни точки. От финансова гледна точка и от гледна точка на вкуса, който сега тепърва ще започнем да формираме и който не всички родители, не всички семейства формират подобен вкус при децата. И когато детето дойде в детската градина, една супа от морко, предимно моркови, да кажем, или броколи с мъничко добавка, я гледа странно, но искам да ви кажа, че полека-лека свикват. Полека-лека свикват и малките деца са много по-адаптивни, отколкото големите. Защото малките са минали през детската млечна кухня. Знаете, на бебенцата не слагаме сол, не слагаме добавки. Нали, гледаме колкото може по-здравословна да е храната и колко с възрастта
като че ли позабравят родителите, че трябва да сме малко по-внимателни към пържените храни, към пържените картофки, към всичко това, което в идеята битува. Си да угодим на децата, много често им даваме това, което искат, а то не винаги е най-полезното. Започвам с ритмските въпроси, защото са наистина много-много. Мария Рангелова, здравейте! Желая успешен нов сезон на предаването. При избора на доставчици, кой и как контролира произхода на доставените продукти? Аз тук искам да кажа, че детските заведения, ясли, детски градини и училищни бюфети и стол, където има, са под двоен контрол. От една страна се контролират за спазване на изискванията на здравеопазването, здравословно хранене от регионалните здравни инспекции и втория контрол по отношение на безопасността, които проверяват и сертификатите, и доставките. Това е Българската агенция по безопасност на храните. Наистина има доста сериозен контрол от две много големи структури на национални с разделение в цялата страна. Бъдете спокойни, мили родители. Един въпрос, вероятно, към вас, госпожо Немцова. Той също от Мария Рангелова. Вероятно, има утвърдени процедури за хигиенна подготовка на хранителните продукти. Какви са те? Тук притеснението ми е, достатъчно ли добре се измиват плодовете, зеленчуците, пресните подправки, за да не съдържат голямо количество пестициди? Всичко, което на място в, специално в нашата детска градина, в нашето училище се подготвя, разбира се, знаем много добре. Това са елементарни неща, които се знаят от всички. Всеки родител го спазва и съответно и ние, разбира се. Това да държим плодовете малко повече във вода, при възможност с малко сода, да ги измиваме добре, това трябва да бъде напълно спокойна вашия зрител, че това се прави. Сигурна съм от всички колеги. От всички колеги. Сигурна съм. И аз съм. То е толкова елементарно, че да не се прави просто. Пък има много проверки. Наистина има много проверки. Има и проверки. И тук пак искам да върна вниманието ви върху сборника. Първата част, някъде поне първите стотина страници, са ръководство. Там има и практики по отношение на кулинарни технологии, приготвяне на храна, хигиенни норми, физиологични препоръки. Така че доста сериозно ръководство е. Въпрос от Иванка Ганчева от София. Извинете притеснението ми, но детето ми не е ходило на ясла. Сега ще тръгне направо на детска градина. Понеже е много капризна, питах лелките, може ли да й приготвя нещо за хапване от къщи. Отговарят ми уклончиво. Има ли някаква пречка? Има. Значи не се допуска внасяне на храна отвън по съображение за безопасност. Така че единствено може да бъде разрешено по медицински указания и предписания на деца, които са с тежка патология, които трябва да изпълняват диетично хранене, което не може да се случи в детската градина, но това са случаи, когато има специални решения. Но по принцип не се разрешава внасяне на храна отвън. Понеже гледах репортажа, който дойде от Русе, за да се подготвя с разговор с вас, и виждам, че сега съвсем на място идва по тази тема. Нека да видим репортаж на колегите от телевизионния център в Русе. Децата там и на много други места в страната, знаете, вече тръгнаха на ясла и на детска градина. Капризничат ли малките? Какво връщат след обяда? Разхищава ли се храна? Вижте. В новия рецептурник за детските градини, утвърден от Министерството на здравеопазването, са включени 430 рецепти. За обяд в детската градина Пинокио в Русе са избрали таратор и гювеч. Но наред с традиционните български ястия, в менюто на децата вече ще има и супер храни. Набляга се много на семена като чия, киноа. В рецептурника са включени царевица, включен е хумус. Има диференциация в грамажа на храната. При по-големите деца то е 150 грама, при по-малките е 130 грама. В последните години се увеличава и броят на децата с алергии. За тях храната се приготвя отделно. За деца, които са безглутенови диета, които са с алергия към млякото, също имаме и деца болни от диабет. Изготвяме ги тези менюта заедно с медицински специалист. Учителите казват, че децата не винаги консумират храна, която не познават, защото не се приготвя вкъщи. Затова прибягват до някои педагогически похвати. Много често използваме практиката сами да се приготвят някои неща, като десерт, например правят се плодови салати. Нали, знаете, че когато човек сам се приготви дадено ястие, му харесва и го изяжда с удоволствие. Естествено, храна остава, но тя задължително се изхвърля. Не се дава на децата при следващо хранене. Всяка градина трябва да се изготви вътрешни правила за изнасяне на хранителни отпадъци от детската градина. Така че, спазвайки тези правила, ние по безопасен начин ги изхвърляме в контейнери.
Хлябът от години задължително е пълнозърнест, а от тази на децата вече ще се приготвя и фреш. Ще има и повече мляко и плодове. Фреш, хумус, кедрови ядки, страхотно звучи, само че това ще увеличи ли цената. Кетеринговите фирми казаха, че могат дори да се откажат от някои договорите, сключени с вас, защото ако до сега беше един храноден 3 лева, сега ще излиза, казаха те 4,40 или 4,60. И това е наистина проблем. Какво ще правите? Много добра цена са ви дали. Трябва да видя кой ви е дал тази цена. Ами, така попроучихме. Така или иначе няма как да не се увеличи цената. Това наистина е проблем. Защото съответните хранителни съставки са по-скъпи и не виждаме как може с стария бюджет да направим новите менюта. Но в същото време трябва да се намери златната среда. Някакви политики, които искате да могат допълните? Да решат това. Бих искала да кажа, че се дава акцент повече на много малко присъстващи в сборника продукти. Сборника, както каза от репортажа госпожата, съдържа 430 рецепти. От тях не повече от 10 имат алтернатива. Киноа, примерно, чия въобще няма, защото спомена, че няма нито една рецепта с чия. Тя не се обработва, не е подходяща за децата, и като считаме, че не е безопасна. И съответно те са дадени като алтернатива, за да могат и децата, които имат безглутенова диета, да консумират храни, които са в сборника. Това е новост на целия сборник. Всяка рецепта има подходящи алтернативи за деца, които имат или алергия към млякото, или имат глутенова ентеропатия, или чувствителност към глутен. Така че заради тях ние сме включили някакви алтернативи. Ние самите правихме изчисления. Наистина по тези цени, които са национално публикувани от Националния статистически институт, целият продуктов набор, включително с вечеря, ако преди това е бил някъде около 3,60-3,80, сега се оскъпява с около 60-70 стотинки продуктов набор, който е за целодневно хранене. Но това не мога да кажа, че се дължи на новите рецепти. Има промяна и в цените на хранителните продукти. Комплексен е проблема. Въпрос от Илиян Йорданов. Ще има ли все пак нормалните храни, като мусака, кюфтета и пиле с ориз, или ще го караме на киноа и авокадо? Не, има, разбира се. Основно са тези продукти. Концептуално новото, което е в този сборник, е, че са намалени количествата на вложените захари, добавена чиста кристална захар, количеството на мазнини, изключени са трансмасни киселини, маргарини, наситени масни киселини, които не са подходящи за здравословно хране. Има повече плодове и зеленчуци. Премахнали сме от десертите, например, всички сиропирани сладкиши, торти с маслени кремове. Те са по-леки, базирани на плодова основа. Задължително има пълнозърнести варианти в тестените изделия. Така че наистина един много съвременен подход е приложен единствено с цел осигуряване здравето и физиологичните потребности на децата. Защото за да растат здрави, умни и красиви, трябва да консумират достатъчно енергия и хранителни вещества. И надявам се родителите да имат това разбиране и да не се бунтуват срещу по-качването на купоните за храна. Благодарим ви много, уважаеми зрители, за активността още от първия брой на предаването. Ето какъв видео въпрос има към нашите експерти Антония Трендафилова от София. Здравейте! Звучи обнадеждаващо, че децата ни ще започнат да се хранят по-здравословно в детските градини, но аз искам да попитам дали ще има промяна в количеството храна, която им се дава, защото повечето майки, когато взимаме децата си от градина, те са озверели от глад и веднага започват да търсят храна. Благодаря ви. Количествата са определени. Вече стана ясно, че има две групи. Деца от 3 до 5 годишна възраст и от 5-6 до 7 годинки, като има различни размери на порциите, в зависимост от групата, в която се намира детето. Има интерес също така и въпроси от родители, дали има разлика при момчетата и момичетата. Физиологичните потребности в тази възрастова група са някъде в разлика под 100 килокалории, поради което ние сме базирали
менюто към по-високата енергийна стойност, за да задоволим потребностите на всички деца. Сега това, че децата се чувстват гладни, не означава, че храната е недостатъчна. Означава, че може и да не са я консумирали, но тя е подготвена по този начин, че да задоволи техните физиологични потребности. Добре. Въпрос, вероятно към вас, госпожо Немцова, преценете кой да отговори, е Лица Филипова. Здравейте, детето ми посещава частна детска градина. Приемът на деца е от 8 часа, но те не предлагат закуска. Първото хранене, което дават на децата, са плодове в 10 часа. Има ли нередност според вас? И ако да, към кого да се обърна? Да, при нас винаги децата в детската градина идват и закусват. Сега дали има нередност, да, не мога да кажа. Не знаете за конкретната, не знам кое е. Децата да закусят първата си закуска и след това вече има плод, разбира се. Марина Савова. Има ли въведени изисквания за брашното? Питам, защото знам, че се добавя сух, глутен, аскорбинова киселина и ензими, които по принцип не са вредни, но пък за мен не са нужни. Предпочитам детето ми да яде натурални продукти вместо такива с подобрители. Да, тук вече споменах, че ние работим много усилено с браншовите организации. Има разработени браншови стандарти, както за хляб, така и за брашно. И то за всички видове брашна. Доброжа, типов бял. Миналата година разработихме за няколко вида пълнозърнести и ръжени. Хляб и брашно. За да има хляб по стандарт, има и брашно по стандарт и е задължително те да се използват в детските заведения. Хинко Добрев пита, ще има ли промяна в броя на храненията в детските градини или пак ще ядат по три пъти? Е, при нас ядат четири пъти. Те трябва да ядат четири пъти. Първа закуска, втора закуска, плод, обяд и следобедна закуска. Добре, Константин Вардев от Велико Търново. Прекалявате с тия грамажи. Дайте на децата каквото им се иска. Освен това, не смятате ли, че е много по-добре да ядат продукти, които растат на местна почва? Е, разбира се, че е много по-добре да ядат продукти, които растат на местна почва. Всички знаем, че плода, който в момента расте в България, всички ние трябва да го консумираме. Това правим и с децата. Когато са смокините, дадем смокини, праскови, кайси, според сезона, това е много той важно. Той се бунтува сигурно срещу авокадото, но... А, да, сигурно. Добре, продължаваме. Това е много важно. Наистина, вярвам, че всички знаем, че трябва да се яде плода, който в момента расте в нашата държава. Сезонния, да. Добре. Боряна Василева, аз като майка, откъде да съм сигурна, че след 5 години някой специалист няма да излезе и да ми каже, то това до сега е било вредно, давайте да сменяме рецептурниците с нови храни. Моето дете вече ще е яло по този начин. Искам да ми обясните защо е има тази цикличност. Старото е вредно, давайте нещо ново и така през няколко години. Моля за отговор. Да, значи предишният сборник е от 2004 година. Тоест колко години са минали? 16 или повече. Тази цикличност се дължи на факта, че науката за хранене и науката като цяло се развива и съответно все по-нови модерни технологии навлизат в изучаване на човешкото тяло, на потребностите и на връзката между хранене, храни и здраве. През последните години предполагам, че няма човек вече, който да не е разбрал, че определени хранителни вещества, като висока консумация на сол, захар, наситени мазнини, повишават риска от сърдечно-съдови заболявания, от диабет, от затлъстяване. Така че именно тези научни доказателства, които са в резултат на много сериозни научни изследвания, са отразени както в наредбата, така и в сборника. А вие пък се стараете да ги спазвате, нали, стриктно? Абсолютно задължително. Добре, беше задължително и много важно да ми гостувате. Благодаря ви, беше ми много интересно. Надявам се всички родители да са доволни от този разговор. И спокойни, най-важно да са спокойни. Добре, и да са спокойни. Ако се храни така, децата и вкъщи ще са. И ако са спокойни и вкъщи, и в училище ще са спокойни. Надявам се, уважаеми зрители, предаването да дава отговор на повечето от въпросите. Ако имате още обаче, веднага ни ги напишете на мейла. Мейла ни bnt.bg или нашата фейсбук страница Питай БНТ. За кратко сега се разделяме. Останете с нас. Електромобилите. Хит по света. А у нас? Задавайте вашите въпроси на питай@bnt.bg, както и на страницата на Питай БНТ във фейсбук. We'll be right back.
Едно изследване в началото на 2020 година, преди въобще да знаем какво ни очаква с COVID-пандемията, посочи, че на европейският пазар ще има голям ръст продажбите на електромобили и плъгин хибриди. Това обаче не стана, а България се нарежда на едно от последните места по продажба на електромобили. Дали заради кризата, заради цената или заради някаква неувереност, че човек може да стигне от едно място до друго за същото време, но без гориво, ще попитам Александър Миланов, управляващ директор на компания за производство и продажба на автомобили. Здравейте, господин Миланов. Добре вечер. Електрическата мобилност е недостъпна за българина като цена, като мрежа или е нужно време за промяна на нагласите? Разбира се, че е нужно време, защото цялата индустрия, цялото общество преминава през една фаза на промени и тя не е само в България. Това са промени, които протичат навсякъде в големите пазари и разбира се, там където има фокус върху темата, промяната настъпва по-бързо. Пазари, които естествено консумират повече употребявани автомобили, т.е. снабдяват се с тока от други пазари, вече използвани, при тях този процес е по-бавен. Много по-скъп ли е дизеловия автомобил или този на бензин от електромобила? Обратно. По-скъп ли е електромобила от дизеловия? Все повече при електрическите автомобили има присъствие във всички сегменти. Има много производители, които в момента произвеждат и във върхови, и в средни, и в компактния клас. Така че една пряка сравнимост трябва да се прави наистина, когато се гледат характеристиките на автомобила. Естествено е, че един електрически или, да кажем, електрифициран автомобил, т.е. един плъгин хибрид, към момент сега е по-скъп, отколкото един бензинов и дизел. Но колко по-скъп? Това е в момента на покупка. Цените варират, зависи от оборудването, но може да се каже, че някъде около 20-25% при, към момента на покупка има разлика. Може ли това да е причината да не е българина да избягва да купува такива автомобили? Или няма зарядни комплексно станции? Е. Комплексно е, да, разбира се. Едно е покупната цена, друго е страха, непознатото, липсата на опит, непредвидимостта, която повечето хора усещат. И друго е разнообразието, което има от автомобили с двигатели с вътрешно горене. Но едно нещо е много важно да се каже. Все повече и повече цените на електрически автомобил се доближават до автомобилите с двигатели с вътрешно горене. Важен е фактора обаче, че в момента, в който купуваш един автомобил, не е необходимо да платиш цялата цена. Особено в сферата на електромобилността, системите, които предлагаме за оперативен или финансов лизинг, дългосрочен наем, са толкова разнообразни, че почти всеки може да намери достъп до един електрически автомобил. И друго, което също е важно, след това разходите обаче са много по-ниски. По-ниски са след това разходите. Определено. За и в дългосрочен план всъщност по-икономически изгодната покупка електрически автомобил. Ага, добре. Важно това, което казвате. Важно е да чуем и репортажа и да видим репортажа на колегите от телевизионния център във Варна, където до края на месеца ще бъдат инсталирани 22 нови зарядни станции. Ясно е, че предимствата на екологичния транспорт са много, но склонни ли са хората от града да си купуват електроавтомобили или са традиционалисти? Нека да видим. В България регистрираните електромобили са над 1500. Коля Орешков от години управлява кола, задвижвана с електричество. Твърди, че предимствата са много. Първо, използваната енергия за тяхното придвижване може да бъде изцяло възобновяема, смисъл от слънце, вятър или от друг източник, който е възобновяем. Второ, много са по-безшумни. Трето, нямаме смяна на масла, нямаме смяна на филтри. Сред недостатъците на електромобилите са високата цена и дългото време за зареждане, което може да забави пътуването на дълго разстояние. Даже с конвенционален автомобил човек винаги прави разчети къде отива, къде ще зареди, къде ще спре за почивка. С електрически автомобил е абсолютно същото. Стара разлика, че трябва да търси инфраструктура, където има, а тя полека-лека се появява както в населените места, така и извън населените места. Всеки електромобил е с различен пробег и изминатите километри зависят по какъв начин ще бъде управлявано превозното средство и от капацитета на батерията. Зареждането става по два начина. В момента използваме колонка за зареждане със стандарт
така наречения тип 2, а на колонките по принцип са с три фази. И това е контакт, наречен тип 2. Ако няма такъв контакт наличен на паркинг или в къщата ви, може да бъде зареден от обикновен контакт ШУКО. Във Варна се работи активно за подобряване на инфраструктурата за електрически автомобили. В обхвата на синята зона вече има две нови зарядни станции за обществено ползване, а до няколко дни ще бъдат инсталирани още 20. Целта на тази инвестиция е най-вече да се стимулират хората да използват такъв тип електрически автомобили, които са екологично чисти. Във Варна притежателите на електромобили могат да ползват редица привилегии. Паркират безплатно в синя зона, съгласно решението на Общински съвет. Така също и ще зареждат безплатно на зарядните станции. На всяка станция едновременно може да се зареждат две превозни средства. Очакваният ефект от масовото използване на електромобили е да се подобри качеството на въздух в града. Въпросът Колю, който дойде по мейла ни преди малко, май е по-безопасно да се кара такава кола. Но всъщност как набира? Не е ли много по-бавна? Като изпреварва ми е важно да набира бързо. Напротив, електрическите автомобили имат изключително висок въртящ момент още при началото на разгъването на мощността на автомобила и по този начин те обикновено ускоряват доста добре. Факт е, че теглото на електрически автомобил обикновено е по-високо, отколкото сравнима мощност автомобил с двигател с вътрешно горене. Но въпреки всичко, липсата на смяна на предавки помага за това ускорението да бъде по-плавно, по-непрекъснато и всъщност динамичните характеристики на електрическите автомобили са изключително добри. Да не говорим за топ-класа на електрически автомобили, където все повече и повече ускоренията значително подобряват или са по-добри, отколкото дори най-мощни автомобили с двигател с вътрешно горене. Теодора Розова от Стара Загора. Аз съм майка на три деца и постоянно ги карам насам натам в града и извън него. Ще ми препоръчате ли електромобил? За какво трябва да внимавам, ако реша да си взема? Пътуванията в града съвсем естествено са по-подходящи за използване на електрически автомобил, доколкото разбирам такъв и случая. Съвсем естествено е, че когато човек се ориентира при избора на електрически автомобил, той трябва да сравни качествата му с другите, които се предлагат на пазара. В момента не всеки познава характеристиките на електрически автомобил и какво трябва да проследи. Има различни мерни единици, които човек трябва да научи, трябва да свикне преди да погледне към електрически автомобил, но разбира се, трябва да се гледа простора на един автомобил, след като става дума за многодетно семейство, гъвкавостта на вътрешното пространство. Може да се стигне от единия до другия край на България с едно зареждане? Да, това е възможно с все повече и повече електрически автомобили, добре. Но все повече и повече стават и зарядните станции по магистралите, които позволяват да се зареди и да се продължи пътя. Ето колко много зарядни станции вече има. Някъде срещнах и въпрос от зрител, във всеки паркинг ли и във всяка бензиностанция има ли зарядна станция? Не. Не, не все още, не. Но може да проверите навсякъде в интернет, може да се види къде имат електрически зарядни станции за електрически автомобили. Имам един видео въпрос, той дойде от Свиленград и от Кичка Илиева. Нека да го видим. Здравейте! Вярно ли, че при производството на една батерия за електромобил и когато тя се изхъби и не се ползва вече, замърсяването на околната среда е по-голямо, отколкото една нормална кола? Хубав въпрос. Това е чудесен въпрос, да, защото той всъщност обхваща различните фази на използване и производство, дори и рециклиране на един автомобил. При всички случаи при електрически автомобил трябва да гледаме фазата на използване на самия автомобил и на батерията. Трябва да имаме предвид, че една батерия при електрически автомобил, макар и при сегашните технологии да може да изкара значително над 10 години, е възможно след това да бъде сменена с друга, с нова технология. А къде отива стара? Старите батерии могат да се рециклират, има различни технологии. По някои от технологиите всъщност над 90% от компонентите се използват отново.
Друга възможност е да се използват за складиране на енергия. Например, при автомобили, които нашата компания е ползвала, част от батериите след 10 годишен период на ползване се групират и се използват за съхраняване на енергия, особено като буферно съхранение на зелена енергия, която естествено има периоди на предлагане и периоди на по-ниско предлагане. Така Добре. Че съхранението и може да се осъществява с такива батерии. Чудесно. А последен въпрос. Драго Василев от Варна. Все повече ги виждам по улиците на Варна. Колко време и е животът на една такава кола? Живота на електрически автомобил не е ограничен от нищо. Батерията е тази, която евентуално може да има нужда от инспекции и в определен момент е възможно дори да се смени. Трябва да имаме предвид, че в момента периода на обновяване на технологиите в батерията се ускорява. Предстоят нови технологии, които да бъдат представени на пазара, и тогава и енергийната плътност ще е по-висока, скоростта на зареждане ще е по-висока, батериите ще са по-компактни Добре. И с по-дълъг живот. Много бързам да ви задам следващите два въпроса в едно. Ванеса Маркова пита, подходящи ли са за нашите дупки електромобилите? Един електроавтомобил няма разлика в ходовата си част от един нормален автомобил. Колко аз трябва да кажа от мой личен опит, че управлението на електроавтомобил е изключително магнетично, защото той е много тих, той има много по-малко движещи се части, центъра на тежестта е изключително ниско. А ще паднат ли цените, питат у хората? 50 секунди за отговор. Ще паднат постепенно и на употребяваните, но разбира се и с предлагането на нови модели, с удължаване на циклите за производство, цената на електроавтомобилите, както и на другите, пада. Ще върви надолу. Да, Добре, много ви благодаря, че вие вървяхте към телевизията и дойдохте на живо. Тази вечер тук ще ви каня отново, защото останаха още много въпроси, но толкова беше времето, това беше всичко от екипа и от мен. Ние подготвихме днес това предаване. Надявам се, че ви хареса и ви благодаря, че го гледахте. Добре е да ни пишете и то още сега въпросите и темите, които искате да поставите. Следващия четвъртък, когато вече ще може да гледате на екраните си Питай БНТ. Ще се видим в 21 часа и ще имате цял час време да поставяте наболелите теми, за които искате да се говори тук. Сега се разделяме, останете с програмата на БНТ. Довиждане!